Какъв е успешният модел на развитието на социално предприемачество у нас? Темата сега коментираме с Валентина Христакева, ръководител на Арт Ателие Творилница. Здравейте! Здравейте! Госпожо Христакева, какъв е успешният модел на това да се развива едно социално предприемачество у нас? Ами, аз мисля, че няма един универсален модел и това е хубавото на социалното предприемачество. А може би има няколко неща, които обаче са ключови, за да може да е успешно. Едното е, че ние трябва да си дадем сметка, че това все пак е бизнес, който за да може да изпълнява социалната си цел, трябва да има бизнес план и да е достатъчно устойчив маркетинг, за да може да бъде обезпечен на времето. Защото ние сме обвързани етично и морално към хората, с които работим, отвъд финансово. Така че за нас е много важно да бъдем устойчиви. Другото нещо, което е важно при нас е, че ние трябва да използваме възможно най-гъвкаво ресурсите, които се предлагат, като се започне от финансови инструменти, проекти, възможности за включване на доброволци в работата, за да можем да останем устойчиви, защото при нас това е едно от най-трудните предизвикателства. И третото много важно нещо е да не забравяме все пак социалната си цел, ако започнем да станем да ставаме успешни и да продължаваме да сме ангажирани с каузите, за които работим. Като много, за да бъдем успешни със сигурност, четвъртото важно нещо е да произвеждаме качествен продаваем продукт. Да не очакваме хората да пазаруват от нас, понеже сме благотворителна организация или понеже работим със социална кауза, а да очакваме хората да пазаруват от нас качествени продукти. Но като продаваме качествените продукти, ние да можем да комуникираме и нашата социална кауза. Пред вашия бизнес, кое беше най-голямото предизвикателство? Ами началото дно беше трудно, понеже трябваше да бъдем, как да кажа, не разполагахме достатъчно компетентност да развиваме бизнес, защото ние сме ангажирани повече със социалната част на работата. И на нас това не беше доста трудно. Научили се от социални работници, психолози до голяма степен да станем предприемачи. Другото много трудно нещо беше да се утвърдим като производител на продукти в един пазар, който е много, много презалят с евтини, включително китайски стоки. Тоест ние дълго време се лутахме в това къде е нашата пазарна ниша, кое е нашето нещо, което ние продаваме най-добре. И затова ни помогна изключително факта, че ние сме и вносител на плодове, и нашите плодове са много качествени, така че успяхме да постигнем наистина качествен продукт. И мисля, че третата причина за нашия успех е, че ние все пак нямаме само един сегмент на пазара, т.е. ние не продаваме само продукти, но продаваме и плодове и по този начин разширяваме аудиторията си, имаме маркетинга не може да постигне по-голям кръг от заинтересовани страни. Мисля, че най-важното е маркетинга, наистина начина по който продаваме продукти. Колко време ви отне да намерите вашата ниша и да се наложите на пазара? Ами доста време отне. Ние първоначално стартирахме Творилница. Още първия проект беше през 2012 година, като част от стопанската дейност на фундацията, която управлява услугите ни. Но виждахме как с приключването на проекта и инициативата губеше инерция. Може би това, което ни помогна, т.е. ние започнахме 2012 година. Имахме преди това една пералня, едно социално предприятие пералня Зелена, което през целият период, в който беше на пазара, беше на ръба на оцеляването, така ще го нарека, от 2007 година. Имахме малки печалби при него, но поне пък осигурявахме заетост на хората си устойчиво. Сега наложени се да го затворим, макар че не е много тъжно. Оказва се, че то не отговаря на критерии по новата наредба за обществените перални. И се наложи поради тази причина да го затворим. Но хората, които толкова време работиха в пералните, сега са на общия пазар на труда, което за нас е голям успех. Тоест, те се намериха работа на общия пазар на труда. А именно, какви са предизвикателства пред това да работите с хора от уязвимите групи? Ами, предизвикателствата са, че някакси ние, като нормалния бизнес, очаква от тях да бъдат точно толкова производителни, колкото си другите хора, ако трябва да работят.
Ние не очакваме това, но за сметка на това пък имаме нужда да произвеждаме стока, да имаме количество стока, което да продаваме. И с разрастването на предприятието пазарът ни се разширява и нуждата от по-голямо производство се разширява. Това са големите предизвикателства. Как от една страна да обслужим потребността, понеже ние ставаме все по-популярни и все повече хора се обръщат към нас за стоки, за коледни подаръци и за други фирмени подаръци. Хем това да запазим, хем да успеем да запазим, да съхраним хората си здраве, така да ги наричам, защото това е не основната мисия. А получавате ли някаква помощ от държавата? Ами, ние сме регистрирани като специализирано предприятие към Агенция за хората с увреждания. Ако имаме данък печалба, той е преотстъпен данък, т.е. ние не го внасяме в държавата, но можем да го ползваме единствено и само за няколко неща, едното от които да купим оборудване, с което да обезпечим нови работни места. Това е едната помощ. Бих казала, че тя има смисъл тогава, когато предприятието наистина има печалба. Другата помощ е, че част от осигуровките се връщат. Възстановяваме осигуровки на работещите, които имат увреждания, също по линия на това, че сме специализирано предприятие. Ние сме регистрирани и като социално предприятие в регистъра на предприятията от социалната икономика, но за сега там тази регистрация ни дава единствено възможността да кандидатстваме по грантови схеми, които са предназначени за социални предприятия. Нямаме някаква субсидия, ако питате това по отношение на работата си. Използваме инструменти на фонда на фондовете, т.е. теглени кредити. И със сигурност големият приход идва от оборота и приходите, които имаме от продажби. Вашите наблюдения какви са? Става ли обществото ни по-отворено към хората от уязвими групи? Категорично. Мисля, че в последните години се засилва търсенето на по-устойчиво потребление, би го нарекла. Тоест, хората все повече се обръщат към фирми, предприятия, които имат добавена стойност, нали, бизнес с кауза. По отношение на големите си разходи около коледните празници, например, за нас, социалните предприемачи, коледата е най-силният период. Затова насърчавам всеки, който планира да закупи продукти от социално предприятие, да се свърже с него доста преди това. Защото планирането за Коледа започва от август месец. Ние не можем да произведем голямо количество бързо и не го внасяме, а го произвеждаме ръчно. Така че в последните години виждаме засилено търсене, включително подаръци с кауза, включително доста хора се обръщат към нас за големи фирми да направим щандове в техните бизнес гради. В момента къде хората могат да намерят вашите продукти? Ние имаме два магазина. Тази година открихме втори магазин в Ловеч, линия ни в София, на улица Поп-Богомил 31. Там предоставяме продукти. Имаме уебсайт, който също може да поръчват и през Facebook страницата, но и през онлайн магазина ни, който е www.tvorilnica.bg. Така че може директно там да се поръча. Вашето мото е да твориш с кауза. Разкажете ни за каузата. Нашето предприятие се опитва да гарантира устойчива заетост на хора с психично здравни трудности. Това е кауза, която е свързана с нашата каузата на фондация Глобална инициатива с психиатрията, а именно, че всеки човек има право да живее достойно. Ние вярваме, че за да живее човек достойно, една от ключовите компоненти наистина е да може да работи. Опитваме се през различни програми да гарантираме на хората това право да работят, като най-добре би било това да е на общия пазар на труда. Но за една част от хората, които имат психични разстройства, това е ужасно трудно. На тях им трябва време да си повярват, дори ако щете, и то в някаква по-защитена среда. И точно поради тази причина ние направихме артът или творилница. Хората могат да упражняват трудови умения там, могат да ги тестват в рамките на една платена програма за стаж, могат да идват като доброволци, за да проверят себе си най-вече, доколко това е тяхното нещо.
И разбира се, могат, когато имаме работни позиции свободни, могат да кандидатстват за тези свободни позиции и да бъдат назначени на трудов договор и да работят на общия пазар на труда. Вие казвате, че голяма част от хората, които са работили при вас, са успели да се реализират и извън вашето предприятие. Каква е спецификата на адаптацията и реинтеграцията на хората с психическо заболяване? Ами, спецификата най-вече, като всяко друго заболяване, психичното разстройство има носи със себе си редица симптоми и трябва човек да се грижи за него, за да може да се чувства здрав. Така че едно от нещата, които трябва човек да направи, за да може да работи устойчиво на пазара на труда, е да се погрижи за психичното си здраве, т.е. да приема медикаментите, които са изписани, да се ги проследява, да се грижи за соматичното си здраве, заради страничните ефекти, които понякога могат да имат лекарствата, т.е. да проследява и това. Да се грижи за външния си вид. Т.е. тези неща, които са свързани с симптомите на психичната болест, ние трябва да се справим първо с тях, преди да отидем на общия пазар на труда. И това се опитваме да го правят програмите на дневния ни център, който е и другите ни услуги. Имаме услуги в Ловеч и в София, Център за социална рехабилитация, интеграция и дневен център. Така че хората, които заявят желание да работят, имат готовност да се проверят дали искат да работят, са добре дошли да се включат в програмите на социалното ни предприятие. Разбира се, минават един път на рехабилитация, който е свързан именно с овладяване на симптомите, с или овладяване на умения за работа, чисто такива да станем на време, да отидем на работа, да изглеждаме в приличен външен вид, но понякога да възстановим стари загубени, защото голяма част от хората, нашите хора, реално имат опит на пазара на труда, но вследствие на заболяването и на неглижирането на заболяването, този опит е загубен. Така че това са големите предизвикателства пред човека, който има психично разстройство. Госпожо Христакева, много ви благодаря за включването. Весели празници на вас! Весели празници! Валентина Христакева, ръководител на арт-ателие Творилница.